Значи да ви кажа на всички, взехте ли си дрейте? Ако искате да ви премеря. Аз съм провален футболист и реализирам простак. Това е верно. И се гордея с това. И това е верно. Пак ли ми се пада това манинки? Дигни... ей! Не може ли искам да му слагате по-високи оператори. Не, Лилипут. Не го обиждай, бе! Не го обиждай. Не е много висок. Висок. Той е готин, много аз го харесвам. Кой му е готиното? Айде, давай, говори. Понеже е гологлав и е готин. Не само това, той е пич. Пичага. Ела бе, Лилипут. Много ви е приятно. Престани, айде. Ей, то се едно Румен Радев в самолета, гледай какви служава ги. Ма президента кара самолет, военния. Днеска гледах, че горе 3 на 100, за това го карал. Да, по-евтино. Аз мислех да му кажа другия път с колело да отиде до там, че още Мой сделта планер, да, още по-евтино. Идеално ще е, давай. Ще му дадем 2 кила бензин, айде па толкова. Да. Значи, аз съм господин Трифонов взел най-доброто от световния футбол. Какво е то? Тумбака от Марадона. Браво. Пиенето от Пол Гаскойн. Браво. Псовните Ницето Стоичков. Точно така. И гласът на Валери Божинов. Добре, заради мен. Той Божинов, само това да кажа, той Божинов има страхотен глас. Я изпее нещо тогава, като ти взел неговия глас. Той е Тончето от Макчиев на футбола. Страхотен глас. Хайде изпее нещо. Обаче е и смешен. Това ми хареса. И е смешен. Кой е, Божинов ли? Да. Най-смешен ми е ония тенисист Надал ли е. Значи това са... Ти гледа ли го? Това е обсесивно-компулсивно разстройство има. Да. Ето пипа непрекъснато, да. Да. Факт е. И запва. Това е верно. Те казаха, че някакви гащи без шеф трябва да му произведат, за да не си ги вади непрекъснато от това. Така е. Да. За тебе знаем, да. Да. Айде, кажи си. Значи, то са драпа като шугало са. Да не го коментираме. Що пък го не коментираме? Защото не искам за него. Къде това? Нашия добре справи, между другото. Верно. Би го като мъжеше, го бие като мъчел директ. Абсолютно, отсека. Браво! Аплодисменти за Гришката. Айде, дай. Да не знам на кой дал, на Гришо. Гришо му даде. Добре, че бързо ще оправи ония, къвеше бе, Шварценегер ли е, Сталон ли е, Мики Рург ли е, ония, къв ли е бе. Там е, да знам. Сега да ви кажа да смена темата. Искам да смена темата. Че ти ще виж какво е. Виж, кажи ми, ти ми кажи, пея ще кажи. Виж, оня, виж. Надал, Гришо, Сталон, игра Мики Рург ли е. Кажи. Да говори не за Шварценегер, Никол Шерцингер, бе. Шерцингер. Абе, ти си... Какво пише тук? Шварценегер. Шерцингер, Никол Шерцингер. Не, пише Шварценегер. Шварценегер. Ама тя е Шерцингер. Ма пише Шварценегер, бе. Ма е Шерцингер. А тогава Сталон кой е, бе? Почваш да ме дразниш. Стела от балета. Мики Рург кой е? Тук смешката е, че са телевизионни. А ти трябва да се сетиш за Шерцингер. Видей? Значи ти трябва това подтекст. Излез пред. Почваш да ме дразниш. Що? За какво се ядосваш? Така се двига холестерол. Триглицериди, метаболитен синдром, кръвно, атеросклероза. И после? Значи ви кажа, сменям. Нема говоря повече за това. Дай друга тема. За зимата. Не, моля се, това е битиви новиници за зимата. Ма пълни ми душата зимата. Добре. Навънка така побелело навънка, че ще речеш, че Жана Бергендор си изпразнила джобовете. Знаеш? Значи, между другото аз обичам зимата. Да. Защото това е единственият сезон, в който няма български футбол. Ето това го обичам. Как ти не е кеф? Само по една причина не харесвам зимата. Моята мумия всеки път ме хваща като кръка в тоалетата по стъпките от снега. Да. Мали, милата, моята жена е вика в съкровище. Що? Тя си мисли, че обичам. Разбира се. Ама истината е, че и казвам така, защото искам да я зарова дълбоко под земята. Те затова е вика в съкровище. И аз какво да направя? Моята жена е станала по-дебела от това вратара Владо Стоянов. След свинята, тя ми е най-милото същество. Верно ви казвам.
И въпреки това, моята мумия от месеци не съм я поглеждал. Защо? Не ми се поглежда. Добре, че в екс-хамстер има да видя от време на време. Айде, моля те. Тя там ли е? В хамстера? А? Хамстера? Престани. Видял си хамстер как ходи така по стъклото, драпа. Значи, моята... Смешката е, че жена ти е в хамстера, а не да правиш хамстери по телевизия. Знам, бе. Мислиш, че не съм влазал. Да. В хамстера. Мика. Ма не го каза така за това. Ми каза го по-така, иначе нали па има сем. Тия мислиш, че не влазат. Сем, дали влизат в хамстер ли? 100%. Имам информация. Това е добра идея. Ама след 12 часа, къде гледнат жените. Това беше Гацо Бацов!